И така, време е за днешната разходка. Тръгвам към Еленския Балкан с надеждата да покоря няколко нови черни пътища, да се насладя на малко прохлада и красиви гледки от Балкана. Надявам се да ви е интересно. Приятно гледане! Още съм и тръгвам да покоряваме Еленския Балкан. Гледам идея да къде ще ме заведе пътя, какво ще срещна и какъв ме очаква. Това само ще ме балки, където дарявам големи скални джолове. Защото това са почти по нас на тях. Това, което ми каза накрая. Каза последния път, като карахме тук, бая Мито, като си щупи ръката. А бая Мито е човека, от който той се е учил. И този човека си щупи ръката, тук началото не е добре. Но пък те може да се раздавали, знам ли. Красота. Не ходи се.
Не. Малко съм закъсал. На този бър. И не знам. Това ще изляза. Правя опити. Окей. Малка победа. Ето тук отзад съм него. Така изглежда полегналата Дора. Ама поне гледката е бахти яката. Пътека нищо не няма. Тук ще спрем малко.
защото пътя нагоре става интересен. Няма да видим какво става там. Не. Гранд Кенион. Тук отстрани може. Тук вече закъсвам и го мятаме тук в тази дупка. Абсурд. Това ще е. Съжалявам, ама нямам от коя страна да мина без да се озова в този каньон тук. И напред не виждам какво става толкова хубаво. Така че и този маршрут се оказа невъзможен за мен. Нищо, поне пробвах. Това беше моят опит да покоря Еленския Балкан с това туч. Менгемес трук. Както искате, така го наричайте. Струваше се заради гледката от двете места, където се връщам. Те ще мисля да мога да продължа и нагоре, но това е положението. И тъкмо, когато си помислих, че всичко е приключило и дойдох до мотора и какво да видя? То тук имаме друг път. Малко по-обрасъл. Малко правещ типични завои. Ойде, че ми се опотуша на стъпунката. Тук няма гранд каньони. Да ви кажем, че не са толкова гранд. И може би аз като ще предстоя да го изгледа. Както разготова един банан с шоколад. Успяхме да там отпред е моста на над язовир Йовковци, който ще рече, че отдолу е Йовковци. Това е Еленския Балкан, това е пътя, който нямам идея на къде отива. Но ще продължа още до гората да видя там какво се случва. Като гледам какво е тук, не очаквам там да е по-добро и може би ще се завърна. Ако не, преодолях нещо днес, за да мога да спя до вечер. Че с този провал, който претърпях на първия баир, трябва да се навън с май. Пътя в гората, като се става по-хубаво. Нещо малко. Реши ми следи. Айде, просто. Виж, това няма. Тук път се пресича. Супер! Да влезеш в централен коловоз, когато няма нужда. Бах ти глупостта. Банда, мисля, че ми стига за днешното търкаляне по еленските баири. Отправям се надолу към язовир Йовковци и после продължавам към Търново. Надявам се на тези, които са останали до тук да им е харесало, ако не, живи здраве!